Здравейте! Се разрових и реших да питам много хора какво е един лев за тях. Те казаха, че това не са много пари и няма изобщо да й помогнат. И казах, че един лев може не прави нищо. Ха, така ли? Бедните хора се молят да вземат поне 50 стотинки. Тоест, ако и дадеш един лев, те могат да си купат много неща. Вие ще чуете, какво толкова ще може да си купат тези бедни хора? Тук и поне в България и в другите страни, които се посещавал, знам, че имат нещо като битак или нещо такова, където продават всичко много, много ефтино. Тоест, за какво говоря? С един лев от битака или там в някоя друга страна, ако сте, можеш да си купиш цяла книга, което цяла книга си е нещо много, много голямо. Книга. Знаеш, човете, какво може да си купиш освен книга? What the fuck, защо ще потрябва книга? Някой се е освободил от времето и разбира се от пари и от такива неща, за да напише тази книга. Вие представяте ли си за един лев да купиш такова нещо и да четеш? Това е, за да четеш, трябва да си един от много умен, за да можеш да четеш. А бедните хора повечето принципно искат да учат, но не могат. Но не е само това. Също кажете, бедните също не могат да ядат с един лев. Какво мога да се купи? Бедните в България поне, от Аладин или тези неща, за точно един лев, те могат да си купат много неща. Могат с един лев да си купат едно парче пица. С един лев могат да си купат сандвич. Ето и яденето. Имаме ядене, имаме книга. Какво ли още може да си купи? Може така, Крис Захарев и Павел Колев показаха, че с 1,97 може да си купи подарък. Но вие сетите ли се това? С 50 стотинки Крис Захарев купи книга на Павел Колев. Книга за 50 стотинки. А Павел Колев му направи гривна. Гривна, точно така. За общо лев 45 мисля. Вие представете си, ако имат само един лев, за да направят абсолютно всичко това. Един лев. Крис Захарев купи книга за 50 стотинки. Значи има още цели 50 стотинки. Какво ще направи с тези 50 стотинки? С тези 50 стотинки той може да купи плик. Да кажем плик като каса или нещо такова за самия подарък. Може да купи нещо като пакет. Също така, освен плика. Значи, напълних цял лист да ви покажа какво може да си купи с един лев. С един лев може да си купи цяла книга, което е нещо ново. Бедните искат да учат, но не могат. И с един лев, ако и дадеш, може да си купат книга и да четат. Храна. С един лев могат да купат или парче пица, или един сандвич. Поне в България и тук в Германия така. Показах на Крис Захарев. 50 стотинки Павло Колев успя да направи гривна. А пък с 50 стотинки Крис Захарев успя да купи книга. С един лев има значение. Един лев за бедните е много. И не само за бедните, защото и много богатите може да отидат
на много бедно място. Така че никога не подценявайте един лев. Аз съм губил повече пари и знам какво е. Но един лев струва.